Аз вярвам, че думичката благодарим е нещо, което не е само за днеска. Това е празник на целият ни живот. Защото ако ние нямаме всеки момент изпълнени сърца с благодарност към Бога, нашият живот е нещастен. Абсолютно нещастен. Но въпреки всичко, този ден, в който ние празнуваме, Бог иска да бъде реален. Какво значи реален? Когато аз я молих за днескашния ден, Исус ми наблегна на нещо, като ми каза тези думи. Постарай се този ден да бъде тържествен празник. Постарай се този ден да бъде тържествен празник. Защото, мили брати и сестри, ние не го празнуваме, за да мине формата на църковното служение. Ние го празнуваме, за да дадем отново слава на Бога за всичко, което е направил за нас и ще прави за нас, а най-вече за това, че Той ни е отворил умовете и сърцата, за да го познаем като Бог. А не просто идваме на църква, имаме празник, гледаме там долу кой какво е донесъл. Това, мили брати и сестри, е най-голямото оскърбление на Бога. Ако ние гледаме на днескашния ден като на празник, а не на целият ни живот като празник на Божието величие и на Божията милост. Представете си какво присъствие на Бога имаше в Давид, че той казва тези думи. Събуждам се и още съм с тебе. В мига, в който се събудим, започва нашата благодарност към Бога. Ако ти мислиш за нещо друго, постарай се да се върнеш обратно при Бога. Господи, туй сърце аз не го натискам. Помисли си само за тази най-проста истина на благодарност, че твоето сърце сутринта тупа, че не е спрял и че днеска Господ те кани отново да живееш в Неговата благост и в Неговата милост. Да бъдеш непрестанно благодарен за това, което е Той и което прави за тебе. Ние не можем с нищо да увеличим с една секунда живота си. И зато и Бог иска ние да дишаме Неговият живот, Неговата благост и Неговата милост до края на живота си. Не просто когато нещо добро ни даде. Не. Това не е истинското благодарно сърце. Ние ще говорим за благодарното сърце към вселюбящият Бог. Благодарното сърце, което познава Бога във всички обстоятелства на живота си. И не знае, повечето от вас са възпитавали деца или внуци, дали са оценили какво означава да научиш детето от малко, в мига, в който ти му даваш една бисквитка, в мига, в който ти му даваш чаша вода или бутилката, да видиш в него изграждането на сърцето на Исуса с думичката благодаря. Ако ти това не го научиш, то остава празен егоист. Трите думички, които изграждат душата на детето, и сега ви моля да проверите себе си.
Дали тези три думички са всеки ден в езикът ни, не в сърцето ни, което носи характера на Господа Исуса Христа и сърцето на Бога. И кои са тези три думички? Първата казахме – благодаря, за която много хора не могат да я произнесат с цялото си сърце. Втората думичка е моля. Моля, аз те уважавам, моля, аз не съм този, който те насилва. Уважението към другият, моля, и на трето място, не на трето като едно, първо, второ, трето, само като бройка. Прости ми. Мили брати и сестри, ако в моята душа, в твоята душа и ти не изграждаш в и не проверяваш в ежедневието сърцето на детето и на себе си, което е част от характера на Исуса, свързано с благодарението. Защото тези три думички благодаря, моля и прости са цялата същност на нашия живот и на нашата връзка с Христа. И така, мили брати и сестри, няма да ви говоря за това, което всеки е изпитал. Какво искам да кажа? Няма никой от вас, който да ни е направил добро и след това да ни е бил огорчен, че дори не са му казали едно благодаря. Няма такъв от вас. Всеки е изпитал горчивината на това, което е жертвал и се е очаквал да има радост само с една думичка благодаря и всичко е пропаднало. В същото състояние се чувства и Бог Отец, и Исус, когато Той не дава своите благословения и ние дори в момента не можем да кажем едно сърдечно благодаря. За някои семейства, които са ни били близки и за които сме се молили много години, когато сме продължили да се молим, едно от нещата, които Бог ми е казал е кръци на любовта ми. В мига, в който ти не кажеш на Бога благодаря ти и подминеш като че ли Той е длъжен да го направи, това е нещо, ти ставаш крадец на любовта на Бога. Онези от вас, които са чели внимателно Стария Завет, когато Бог иска да разкрие на човека неговата същност и греховете, които той прави, той обрисува вида на жертвата, която човек трябва да направи. Първият вид жертва, която Бог казваше, е да принесе жертва за примирение. Защото всички ние сме врагове на Бога. Втората жертва, която той препоръча на Моисея, е жертвата за грях, което всички ние правим. Третата жертва, жертвата за престъпление. Когато ние съгрешаваме сериозно, знаеки, че това е грях. Това е жертвата за престъпление. След това имаме малко по-възходяща жертва. Това е жертва на всеизгаряние, при която ние издаваме своето възхищение и искаме да дадем на Бога това, което сърцето не подбужда. И следващата жертва, която Бог препоръчва, е жертва на благодарност. Жертва на благодарност. Помислете си, кой от нас има в своят живот редовно
действие на Святия Дух, който ни води до кръста и ние принасяме жертва на благодарност на Бога. Аз бих казал, че това е нашето всекидневие. Ако ти всяка сутрин не принасиш жертва на благодарност, отивайки при кръста, за да може да дойде в тебе отново милостта на Бога. Посланието към евреите, 4 глава, 16 стих казва: нека да с дръзновение пристъпваме до престола на благодата, за да получим милост и благодат, която да ни помага благовременно. Ние не можем да продължим този ден, ако не сме получили милостта и благодата на Бога чрез благодарствената жертва. Ако ти не ставаш сутрин със сърце препълнено от благодарност за това, че Бог праща своя син да умре на кръста, за да можеш ти да живееш днес и във веки с него, ти пропускаш най-съществената част от твоя живот с Бога. Най-съществената част е благодарствената жертва, започваща от кръста и след това през целия ден хвалящи и величаещи Бога. И така, мили брати и сестри, това прави естествения човек с подбуждението на Святият Дух. Също така искам да ви напомня и за това, ако този дух на благодарение е непрестанно в нас, в моментите, в които ние сме на обществено място, отишъл си с гости на ресторант или подобно нещо, и там ти се срамуваш да благодариш на Бога, защото те гледат много маси. Това, мили брати и сестри, срам за нас. Да не можеш да наведеш глава и да благодариш на Бога, ако можеш с думи, има възможност, направи го. Но най-малкото, което е, веднага да не вземаш вилицата и ножа. Какво свидетелство ще дадем на тези хора, които са с нас, ако ние не наведем глави да благодарим за най-важното нещо – хляба на живота, който Бог ни дава и ще продължи да ни дава. Така че денът на благодарността не е тука, не е с тези материални неща. Денът на благодарността е всеки миг от живота ни, в който ние виждаме присъствието на Бога, в чието ръка е дишането ни. Всеки миг е поддържан от Него. Никой не може да каже: аз ще поддържам така живота си, че да живея. Никой. Затова нашите устни Бог иска да бъдат непрестанно благодарни за всеки дъх, който имаме в днескашният ден. И така, мили брати и сестри, навсякъде в Словото Божие, специално в псалмите, ние виждаме как Бог изпълва човека, който е псалмиста. Няма значение дали Давид или някой друг. И, например, един от тях в 109-я псалом, 30-я стих казва: и аз ще благодаря много с устата си сред множеството. Непрестанно ще хваля Господа и сред мнозина ще го възхвалявам. Тук стои много, много сериозен въпрос на нас като вярващи. Използваш ли всеки случай, където и да си, дали на скамейката с кумшиите,
дали на пазара, дали някъде другаде, в мига, в който ти се зададе въпроса как си, дали първата дума, която излиза от устата ти е благодаря на Бога. Той е моето здраве. Той е моята сила. Той е моето живеене на тая земя. Така че празникът на благодарността не е тук в църква. Празникът на благодарността е в мига, в който ние имаме възможност да кажем за любовта на Бога и да благодарим за всичко това, което Той прави с нас. Мили брати и сестри, когато ние така сме препълнени с всичко това, което Бог ни дава, ние от изгряването на слънцето, т.е. от събуждането ни, до залязването, името Господне е захваление. Това за нас е малко трудно да го проумеем. Обаче в еврейският език, в еврейското съществуване, те нямат само една дума за Бог. Бог е дал да се запишат различните негови имена, които обрисуват неговият характер и неговата милост. И когато псалмиста казва, че името Господне е захваление, той различава различните имена на Бога и започва да го хвали за това, което е той, в зависимост от обстоятелствата, в които се намира. Една от трагичните сцени, които намираме в Словото Божие, е трудността, която преживяваше слугинята на Авраам, която бягаше и беше свършала водата и тя искаше да умре заедно с детето. И тогава тя даде на Бога едно име. Господ, който ме вижда. Ако ти имаш реална връзка с Него, веднага Святия Дух ще ти напомни едно от имената на Бога, от което в момента се намираш ти. Ако ти имаш болки, едно от имената на Бога е Йова Рафа. Ако ти се нуждаеш от пастир, има си име за пастир. За всяка твоя ситуация Бог е казал своето име. И затова псалмиста казва, че от изгряването на слънцето до залязването името Господне е захваление. Тоест, ако ти хвалиш Бога с това име, Неговото присъствие е реално. Няма ден за благословение, има живот за благословение. Живот на лично общение, цял ден. Затова Давид може да каже, в неговото присъствие има пълнота от радост, отдясно на тебе всякога веселие. Кога ти се радваш? Тогава, когато Бог е с тебе и ти му благодариш във всяка минута. И така, мили брати и сестри, как ние обаче, как ние като новородени християни, можем да достигнем до това нещо? Как можем? Апостол Павел на много места описва тази истина за непрестанната връзка с Него в нашият всекидневен живот. Например, в посланието към Колосяните, в 4 глава, 2 стих, той ни казва: постоянствайте в молитвата и бдете в нея с благодарение. Какво означава това?
Никога не излизай от величието на Бога, който стои пред тебе и, както казва в пророк Исаия, преди вие да говорите, аз ще слушам. Но как става това? Когато ние бдим с благодарение да му кажем: Господи, благодаря ти, че ти ме виждаш. Благодаря ти, че ти ме обичаш. Благодаря ти, че ти ще се прославиш в тая ситуация. Благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти. Никога не казвай нуждата си, преди да кажеш кой е той Бог, пред когото стоиш. Ти не можеш да чакаш отговор на молитвата си, ако не си го видяла колко много те обича, и да му благодариш не за това, че той ще ти помогне, но за това, че той ти е записал името в книгата на живота и те чака да живееш всеки ден с него и в безкрайната вечност. Бдете в молитва с благодарение. Това е твоята пълнота. Това е твоята победа. Това е нещото, което е на първо място, защото, мили брати и сестри, нека да кажем истината, по-голямата част от нашите молитви са свързани с нашите грижи. И ако ние останем само да повтаряме грижите си, нищо няма да стане. Ние не можем да познаем Бога, не можем да живеем с Него радостно, не можем да живеем, тъй както апостол Павел по-късно казва, че Бог ни води в победоносно шествие. Тоест, ако ти всеки ден не му благодариш и не ходиш с Него, ти не можеш да видиш своето бъдеще. Ти не можеш. Защото победоносното шествие е виждане на този Бог, на когото ти благодариш за всичко. Защото по-надолу стиховете, които ние четем в Словото Божие за възлагането на грижите си, всичко е свързано с благодарение. Няма човек, който да отиде и да стане: дай ми го. Не можеш и не бива. Не можеш, аз не зная, мисля, че все още съществува тази думичка и този формуляр да попълня молба. Отива в съответното заведение и отгоре пише седри букви молба от еди кой си. А ако ти искаш да имаш отговор на твоите молитви, твоят бял лист трябва да бъде благодарение на този, който ме обича и който слезна от небето на земята, за да умре вместо мене. Благодарение, не молба. И така апостол Павел към Филипяните в 4 глава, 6 стих ни казва нещо, което вие много пъти сте слушали проповеди за този стих и затова аз го минавам съвсем спокойно. Там казва 4 глава на Филипяните 6 стих: не се безпокойте за нищо. Аз вярвам, че никой досега не е изпитал пълнотата на тази истина и присъствие на Бога. В мига, в който дойде трудността, ти моментално да започнеш да хвалиш Бога и безпокойството да изчезне. Твоето безпокойствие не може да изчезне с твоите мисли и с нареждане на нещата така да стане, така да стане, така да стане. Твоето безпокойствие в мига, в който идва Сатана да ти представи или реалният живот да ни представи определена трудност, апостолът ни казва или Святия Дух ни казва: не се безпокойте за нищо. Защо? Но относно всяко нещо с молитва и молба
изказвайте прошенията си на Бога с благодарение. Нещата, които искаме от Него, ще бъдат на второ място. Думичката с благодарение означава, че тя е основата. Тя е атмосферата, в която ние се приближаваме при Бога. Ако ти не внимаваш на тази тайна на общението с Бога, мига, в който ти искаш нещо от Бога, както казах преди малко, не си попълвай молбата, а си попълни благодарението. За това, че Бог ще направи еди какво си. Затова той казва да казваме нашите нужди с благодарение. Това е атмосферата на просбата. Това е атмосферата на общението с Бога. Иначе действа съмнението, страхът и какво ли не още. И след това той казва: и Божият мир, който никой ум не може да схване. Също така умът ни не може да схване. Защо трябва да благодарим на Бога, като е толкова трудно? И толкова е ужасно? И толкова е болезнено? Обаче тайната е тази, че умът не може да схване, обаче духът ни представя величието на Бога и нашата благодарност към Него за всичко, което е сторил за нас. Тогава Божият мир започва да действа, ако ние сме влезли в молитва с благодарение. Ако ти не влезеш в молитва с благодарение, не може да дойде Божият отговор. Не може да дойде Божият мир. Не може да те доведе в Христа Исуса. Благодарението обхваща целият ни ум, цялото ни сърце и ни довежда до и сърцето ни, и мислите ни, ни довежда в Христа Исуса. Тоест, няма молитва, в която ние да не влизаме в Христа Исуса и да се скрием там. Ако ти не усещаш, че си скрит в любовта на Бога, каквото и да ти отговори Бог, ти си оставаш хладен. Защото отговорите на всяка молитва са как да ни приближат, за да се скрием в Христа. Ако някой от вас почне да изследва Словото Божие, само на тази думичка, в Него, в Христа, ще видите, че цялата цел на Бога с идването на Исуса Христа на земята е как Бог да ни види скрити в Христа. Как да ни постави в небесни места в Христа Исуса. Всяка грижа, която настъпва в нашия живот, е как да ни доведе до обятията на Христа. Но това не може да стане, ако ние нямаме редовен личен живот с Него, за да го познаваме и да го търсим не заради нуждите си, а непрестанно да му се покланеме и да го хвалим. Защото поклонение без хваление не може. Центърът на поклонението е хвалението на Божията милост, Божията благост и Божият живот. И така, значи, вярвам, че ще запомните Филипяном 4:6, където ни казва: да не се безпокоим за нищо, но относно всяко нещо с молитва и молба, изказвайте прошенията си на Бога с благодарение. Започваме с благодарение и тогава идва Божието присъствие, Божият мир, който никой ум не може да схвани и ще пази стража над сърцата ви и мислите ви в Христа Исуса. Мили брати и сестри, виждате, че всеки ден
е празник на благодарността. Сърцето ни е предназначено да празнува Божията слава и Божията любов всеки ден, ако ние му се доверим и влезем в една непрестанна благодарност. Непрестанна благодарност, мили брати и сестри. Има един друг вид благородна благодарност, която можем да изпитваме. Не само пред Бога за това, което Той ни дава, но и за това, което прави за хората около нас. Ние казваме, ние сме църква, Бог казва, вие сте тяло Христово и сте части един на друг. Какво става, когато сме части един на друг? Какво преживяваме? Нека чуем какво казва апостол Павел, какво той преживява в 1 Коринтянам 1 глава, 4 стих. Той казва тези думи. 1 Коринтянам 1 глава, 4 стих. Той казва тези думи. Винаги въздавам благодарение на моя Бог за вас, за Божията благодат, която ви е била дадена в Христа Исуса. Когато видиш твоя брат, когато дойдеш на църква, когато се спомнеш за някого, благославяш ли го, благодариш ли на Бога, че този брат и тая сестра днеска дойдоха на църква? Търсиш ли ги, за да изявиш своята благодарност към Бога за Божията благодат, която този брат и тази сестра са получили от Бога? Това е нашата вътрешна връзка. В мига, в който видим благословението за даден брат и за дадена сестра, ние да се изпълним с благодарение на Бога, да хвалим Бога за всеки един, който е част. Същата мисъл има апостол Павел изразена в 1 Солунци, 3 глава, 9 стих, където ни казва нещо подобно. Той казва така. Защото как можем достатъчно да благодарим на Бога за вас, поради всичката радост, с която се радваме за вас пред нашия Бог. Изпитва ли си невероятна радост, която не е за тебе, не е станало нещо с тебе, а е станало нещо с част от Църквата Христова, с твоите братя и сестри. Изпитва ли си такава радост, че хвалиш Бога? Казва, как можем достатъчно да благодарим на Бога поради всичката радост, която се радваме за вас пред нашия Бог. Това, мили брати и сестри, плодът на присъствието на Исуса, който ни свързва с Неговата любов, да можем да се радваме с неизказана и преславна радост, когато виждаме, спомняме си, разбираме, че Бог е показал милост към някой от нас. Това, мили брати и сестри, непрестанният дух на благодарност за всичко, което виждаме, че Бог прави. Не само за нас, но за тялото Христово, за братята и сестрите. Така че, новороденият човек винаги вижда работата на Бога във всички, а не само в самият себе си. И така, когато ние живеем, мили брати и сестри, в този непрестанен живот на вътрешно хваление и общение с Бога, и знаем, че нашият живот е постоянно благословение за нас и за хората около нас. Не само личен живот,
Но благословенията, които Бог дава и чрез нас, и когато ние живеем така с Бога, как виждате своето бъдеще? Извинявайте. Човек, който живее всеки ден с благодарност на Бога и знае, че всеки дъх от неговия живот е в ръката на Бога, той не се притеснява за бъдещето си. А той живее с една невероятна надежда и вяра, тъй както завършва 23-я псалом. 23-я псалом завършва с невероятна благодарност и увереност. Коя е тя? Наистина, благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми и аз ще живея завинаги в дома Господен. Тоест, твоето бъдеще е ясно, осигурено. Защо? Защото всеки ден благодариш на Бога, че си в Неговите ръце и че вършиш Неговата воля. Затова апостол Павел пише на коринтяните във второто Коринтяно 2 глава 14 стих, той казва: но да благодарим на Бога. Той не говори за даване на хляба и на виното и на житото и на така. Не. Той казва: но да благодарим на Бога, който винаги ни води в победно шествие в Христа. Разбирате ли какво значи непрестанната благодарност, в която ти виждаш, че Бог живее в тебе и работи в тебе и всичко, което става тук на тая земя, е победно шествие. Победно преминаване през тази земя. Защото ние сме странници и пришелци. И това победно шествие, къде е то? То е в Христа и с Христа. Не е вън от Него. Когато говорим за благодарност, тя няма никаква стойност само за земните неща. Защото хората в света, ако трябва да говорим истината, имат повече земни благословения от нас. Но тук няма такова нещо. Тук казва победно шествие в Христа. Тези хора вънка в света нямат никаква надежда за утрешния ден. Нямат нищо, което да ги радва. А ние имаме победно шествие в Христа. И най-важното, което е, че това не е скрито. Не може да бъде скрито. Ти да си благодарен и щастлив с Исуса и никой да не вижда. Няма такова живеене в присъствието на Христа. Ако ние сме в Христа, какво ще става? Навсякъде изявява чрез нас благоуханието на познанието за Него. Не може човек да се срещне с тебе, ти да си в Христа и те да не разберат, че ти си по-различен. И кое е това различие? Апостол Павел продължава и казва: защото пред Бога ние сме Христово благоухание за тези, които се спасяват и за онези, които погиват. Тоест, нашата благодарност не може да бъде само за хляба и за рибата. И хората да кажат: е, той човек, Бог го е благословил. Аз като питам някои хора, говоря за християни, не говоря за светските хора, как си в общението си с Христа? Защото това е основният въпрос. Не идваш ли редовно на църква? А как си в общението си с Христа? И трябва да ви кажа за жалост, че много от вас отговарят: ами той ми помага. Слава Богу, че той ти помага, защото е милостив. Но ние говорим дали живееш с Него и дали ходиш в победоносно шествие. Другият въпрос, който аз задавам, е:
как растеш в Исуса Христа? Той въпрос е непознат. Имаш ли растеж всеки ден? Една дружба не може да стои на едно и също ниво. То или отива надолу, или се изкачва. Защо? Защото връзката на интимност е различна. И когато нашата връзка с Исуса е реално интимна, ние ще благоухаем, и то с една цел. Коя е тя? Величието на Христовата жертва. Ако в нас не е величието на Христовата жертва, ние не можем да благоухаем, мили брати и сестри. Не можем. Аз искам, макар че има много други неща, които съм си записал да говорим, но може би следващия път ще ги разгледаме по-подробно. Но аз искам, тъй като казахме, че Бог желае ние днес поне да имаме в умът си едно старание. Бог ми каза, постарай се този ден да бъде тържествен празник. На кое? На Неговата любов. На Неговата жертва. И аз искам поне малко заедно да тържествуваме. Поне малко какво означава това? Да повторим едни от думите на Божието Слово заедно, за да можем малко-малко, а вие вкъщи, да продължите да кажете: днес е ден на благодарността и аз искам да се върна при моя Господ и да му благодаря, той да ми напомни за всичко, което ми е благославил, а най-вече да ми напомни за своята жертвена любов. И сега, понеже когато празнуват някой, всички дигат ръце или пляскат, или участват в тържеството, затова ще ви помоля да направим нещо. Да повтаряте след мене 3-4 стиха. И това ще бъде нашето малко тържество. Малко. А вие ще го направите по-голямо. Това са първите 4 стиха на 103-тият псалом. Бавно ще повтаряме, обаче всеки да ги вземе дълбоко в сърцето си. Ще повтаряте след мене тези думи, които казвам. Благославяй, душе моя, Господа. И всичко, що е вътре в мене, нека хвали святото му име. Благославяй, душе моя, Господа. И не забравяй ни едно от всичките му благодеяния. Той е, който прощава всичките ти беззакония. И изцелява всичките ти болести. Който изкупва от Шеол живота ти. Венчава те с милост и с милосърдни дела. Който насища с блага душата ти. Така че младостта ти се подновява като на орел. Нека да продължим в лична молитва. Боже мой, молите се ти действай, Господаре мой. Молите се ти действай, Господаре мой.
святи баща, много те моля, обърни сърцата на Твоите деца към себе си. Служи в тях духът на благодарност до последния дъх на всеки един от нас. Да няма миг, в който се събуждаме и да не се събуждаме с Тебе, и да няма миг, в който заспиваме и да не заспиваме с Тебе. Благодарни, че нашият живот е в Твоята ръка и вечността е приготвена за всеки един от нас. Молите, Господи, молите, благослови чедата си, тъй, щото да не забравят, че няма ден за благодарността само на църква, а има 365 останали дни на благодарност до безкрайната вечност. Молим това в името на Исуса. Амин.